Ние продължаваме с класиците в изобразителното изкуство в нашето предаване. При нас е професор Станислав Памукчиев. Поводът за нашата среща и неговата изложба Двама, която може вече да се види в галерия Арте, дето се вика след броени минути. Добре дошъл, скъпи професоре. Благодаря. Много се радвам, че сме заедно и веднага да се хвърлим върху темата на вашата нова изложба. Двама. Простичкото двама. А то никак не е простичко. Минах през различни варианти и реших, че това обрано заглавие седи в центъра на проблема и всякакви опити за литературни украси, за сложни понятия, за сложна философия само биха го разводнили и биха го изместили на някъде. Да, това е в полезрението ми последните години от времето на ковида. И разбира се, с естествения процес на натрупване на години, човек се събира по някакъв начин. А и в последователността и в смяната на моите изяви, в тая програмност, която имаше, да речем, предишната ми изложба, голямата ми изложба от миналата година, която извади големите платна, инсталациите и показа в някаква концептуална цялост проблема ми. Този път извадих нещо, което е правено само за мене. Друг проблем, както се казва. Друг проблем. Скрито, суетно очаквах това да е изненада. Да, след онези неща и свързването, нали, широката представа за мен за ахроматичен художник, за аскетично обран, за художник, който прави инсталации, мултимедии и така нататък, изведнъж да се върна в картинката и да я докажа и нея самата, и мен в нея. Това е, но това е професионалното упражнение. Иначе цялата изложба е много съкровено лична. До степен да имам притеснение да ги показвам тези неща. Голяма част от рисунките не са показвани и не мислиха и да бъдат показвани. Не мислих да бъдат показвани по причина, че те са правени изключително за мене. Един път като работен процес, втори път като първо откровение. Сега в контекста на цялата тема събирам изложба около проблем. Те изведнъж си намериха място като предистория, като съпътстваща история на картините. Общо взето всичките тези картини първо са минали, са били проверени като рисунки. Знаете, че рисунката е най-съкровеното място. Първото себеразкриване, първия опит да намериш формичка, някаква несредна формичка, на това, което се случва в тебе, бушува в тебе като страсти, като напрежение. Това, което виждат и нашите зрители, те веднага ще усетят енергията на вашия разказ. Вие сте видимо и много свърз, позволявам си да го кажа, защото не за първ път не само си говорим, но и така човек, който е вътре във вашето творчество, познава различните форми на това, което разказвате, но тук наистина личи една много, много ярко заявена интимност, което е малко, на пръв поглед е противоречие, защото интимността трудно е да бъде ярко заявена, но някакси е прекрачена тази граница, която аз читам за много смело от ваша страна. Има известна доза смелост, кораж да се разгова. И ако имам някакъв упрек към себе си и към тая изложба, че не съм се оголил до край. Тоест, пак някакъв свян се е появил, което, разбира се, човек много трудно може да си представи докъде може да стигне, докъде да се удържи, доколко може да намери форма, която да го изрази и форма, която да е комуникативна и да го представя. От друга страна, голямото изкуство не е ли именно тази интимност? Тоест, големия заряд идва именно през личното, през изваждането на някакво съдържание, което човека на изкуство носи в себе си, защото другото е една хладна ампутация или патология, или както там да го наречем. Винаги съм настоявал за това.
че дори най-големите съдържания да, трябва да бъдат усвоени през личен опит. А иначе разкриването към тях, то е усилие, закачване на този личен опит, той да се превърне в свръхличен, за всеобщ, да стигне до другите. Другите да бъдат засегнати от моето усилие да разпознаят себе си. Тук продължи този мой диалог с публиката, като в предишната ми програма това отиване в по-големия разказ, много абстрахиран и много имперсонален, в случая слезе, отново се върна и отново се персонализира. Много от нещата звучат биографично. В тази работа има и портретни характеристики. Има. Тоест, големият текст слезе в леглото. Ако преди е било леглото да се качи до небето, сега могат ли да ги срещнат тези неща? Това по отношение на съвременната култура, това, което казвате за тая хладност и рационалност, тази, ако сте забелязал всички проекти за съвременно изкуство, в текстовете пише това е едно изследване. Точно това е едно проучване. Да, точно прилича на аутопсия наистина. А пък не е живеяне. Нали? Не казва аз преживях, аз съчувствах, мене ме боля. Нали? Не. Някак си настоявам за тая човешка страна на въпроса. Мисля, че сме изгубили, имаме дефицит на откровение, дефицит на първо да се самопознаем, да се съблечем в своята голота, да имаме любовта и милостта към себе си, да не се криеме зад платформи, да не се криеме зад някакъв социален витализъм, да се правиме, да имаме фасада на ангажирани, а да сме истински, интимно, любовно ангажирани към живота, да го обичаме. Много хора ми се сърдат, че са ми тъжни картините. Аз мисля, че тук в тази изложба съм като поетите, които страдат през любовта си. Аз мисля, че човек, който сериозно се занимава със себе си, самонаблюдава се, обича се. Той обича и тъгата си. Ако обичаш тъгата си, ти обичаш тъгата на другия. Може да бъдеш съпричастен, може да се чувстваш, може да се страдаваш. Все много красиви състояния на обич. Това са най-щастливите състояния на обич, в които, когато обичаш, ще боли. О, да. Харесвам любовта на старците, които едвам ходят, но се държат за ръчичка. Любовта на 16-годишните попейките в градинките е много красива. Но тя е понятна в енергията си. Другото е непонятно, защото те и двамата са забравили защо се обичат. Много странна история. Е тази история на дълго живяната, преживяната, надживяната връзка. Един път консумирана, живяна и оставена, като Неруда го казва по много хубав начин. Казва, аз не знам защо те обичам, но те обичам, защото искам да те обичам. Другото, което казва, любовта е кратка, забравата е дълга. И всичкото това нещо е това тънко, устойчиво седене с другия в споделеността на битието си, на несретата на живеенето си. Ние социално и екзистенциално живеем в несрета. Така. И когато тази несрета се осмисли като твоето достоинство, защото си бил жив и си обичал, ето ти го цялото. Това във всичката световна лирика, любовна лирика е толкова красиво. Абсолютно. Шех и Елюар, ако имаме време да цитирам, точно в тая посока разсъждава той.
но времето ни, за съжаление, свърши. Пък е прекрасен нашия разговор. Благодарим на... Благодаря аз, какви сме ние, че да благодарим ние, Борис Трети, на професор Памукчиев. Успех на изложбата. Тя е в галерия Арте. Двама се нарича тя. До 31 май могат да видят нашите зрители. Прекрасно е това, което виждаме. Благодаря. Поздравление. Заповядайте.